стана, бе? Какво стана, бе? Тева. Какво стана? Ехо, дука ли сте, бе? Той няма, бе. Тука ли сте, бе? Не знам, човек. Не знам какво стана. Нали сега са оправи? Да, бе, ще има, ама сега оправи ли са? За да знам какво да правя. Да знам. Сега се оправи. Добре. Сега. Мили зрители. Вие. Сега ще има Хоми ТВ. Искам много добре да се подготвяте. Да видите какво шоу ще има. Аз обръщам. Обръщам, ето е. Добре, сега искам много внимателно да гледате. Защото почвам за това. Така. И пани Майо, почва шоуто. Хоми ТВ.
Добре. Сега. Ето. Сега искам от вас... Чакайте малко. С това няма да правим този път. С това ще го направим, защото това най-добре си ми отива. За умето. Остава, бе. Букук. Ах, не съм го! Чакай, някой продължи ме. Да. Ах, ла. Браво, много си добре. Откъде си? Продължаваш същия дух. Азис. Чакай, където сяде ми сърцето. Чакай ме на нашето място. Точно в тъй вече гледай. Чакай. Ама пей Сен-Тропе. Всички са на Сен-Тропе. Друг намекът и будката. Бата мангалка, човек. Еба нейната майка. И сега ще видим на кой та мангалка ми напсува, брат. Та мангалка ми напсува. И сега ще виж коста. Какво пеш ми това дършо, бе? И сега ще ви коста. Стрима обаче не мога го гледам, защото ми прави проблеми. Така ще гледате, какво му правя? Ах ти лалема, зунге лалема. Тих ти лалема. Оставе. Ей, мангалче! Ела да ми го кажеш това в лицето, Ей! Ще ме ядеш хуя. Хуя ще ми ядеш, букук. Да ти бъде кръсни върху ето спес, да се изправи върху ето. Ти нямаш хуй, бе! Дръжте ти Бога, але
хуйня, ей. Ще те смачкам, ще те смачкам, ще те смачкам. Там, Исус Христос да ми лапа хуя, бе. ей, няма говориш така. Ала, джебка. Няма говориш, няма говориш така, чули? Няма говориш така. Кога ще правите кръста, ще го тръща на майка си, задните. Мангалче, абе мангал, ти си на сапун бе брат, ти си на сапун бе, знаеш че ще те направя на сапун бе? На сапун ще те Ай, направя. да. Дръжете Исус Христос мъжен да ма лапа от цари. Да ви бъд църквите, да ви бъд. Какви църкви е мангал? Аз това, че вярвам в Господ, това прави ли ма нещо бе, буклук? Ще ти бъ, Господа, ще ти бъ, ще тайва и тебе, бе. Гледай го мангал бе, гледай го мангал бе брат. Мангала няма 5 лева. Ей, ще те щупа бе, буклук. Ще те щупа. Ако извикам тук Иван Лазов, Леко става. ще ти го дам устата. Леко става. Ти имаш ли така ръка, брат, а? Имаш ли така ръка? Ще поставя, бе. Имаш ли така Ако ръка? тук на един, хуя ми подибел, Буклук, мангал, медоносен мангал. Алелуя, трешуя. Ще ми ядеш кура, брат. Кура ще ми го лапаш. Ще ми го блидиш, брат. Ще ми го блидиш. Абе, не говори за майка ми, бе. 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 Кръста пак няма да ми се запи. Пу, да ева твоята майка, бе. Пак няма да ми се залепи плюмката. Защото толкова ценност няма кръст. И защо скипна сега? Здрасти, мангал, какво става? И ти ли ще псуваш като другите, ли? И ти ли ще псуваш, бе? Ще те прата в гроба, ще те прата, бе. Ей! Ей, там съм мангал. Виж го пияния, ти си пиян. Не съм пиян. М? Така ще ми пушна главичката да даде. Е, така ще ти изплюе. Пъ! И ти го лепа на челото. На челото ти го плюе. На челото. Дет се спазва. Това да го изплю, това дет се прави в устата. Ма ей, Дартак, на какъв се правиш, бе, Дартак? Ще те еба в майката ще те, бе, Дартаче. Дартаче. Знаеш колко ще те еба, Дартаче. Не питай майка колко съм ги ебал да те направя така и грозен, бе. Дебелак. Ей, Дартак смотан. Аз когато съм ебал майка ти, ти беше ученик. Ученик беше. Ходиш там, ама майка ти, аз се плющях, аз имам и номера, бе, аз познавам майка ти много добре, бе. Бугук. Няма проблеми. Няма проблем, аз познавам майка ти, знаеш така е, бе, ей, Бугук. Няма ми дигаш кървното, ей, ще те убия, бе. Ще те закола, бе, Дартак. Ще те закола, бе. За мене. Тая пуга, Бугук. Не, бе, тук сте ви педерасти прикално, бе. Гледай го, Дартака, няма какво да се погледне, Дартака, няма пари. Е, жал ме за тебе, бе, Дартаче. Ами нямам Ще пари, ти да. дам 20 лева поне да си купиш там нещо, някакви маратонки, нещо, брат, за 20, че ти си беден, брат. Ти ми 20 лева. Изпей, айде. Изи пее. Чакай, аз ще ти пратя и 20 лева и още нещо, нали? Знаеш какво ще ти пратя, Рубото? Ти знаеш. Абе, и Знаеш. още нещо, да. Е това ще ти пратя. Чик. Ади. Монстр. Пулева твоята. Ще убия Букук. Не. Пред Господа. Ще се дойде там и ще ти чупа мутуно, ще чупа. Аз ще ти щупа. С това ще напръскам, поне да знаеш, че не мога да виждаш, Букук. С това ще напръскам. С това. Абе, Копеле, аз съм те гледал, да и такова, майко. Купеле, ей, Дартаче. Де толкова кури имаш? Едно Копеле, където съм гледал, да съм такова, да сега ми се правим какво. Е тако имаш. Е такъв хуй. Има, това е неверно. Е такъв хуй имаш. Е такъв малък. Е такъв. Не, го че търкачето, да. Търкачето му баща, не. Ще си дойда, аз ти кажа, ще ти чупа главата, аз ти кажа. Ами айде кажи откъде си. Може да се видим още утре, ако искаш. Кажи откъде си. От на майка. Виж, че те е страх. Виж, че си страхливец. Браво. Продължавай в същия дух, Букук.
Няма проблем. Дартака го е страх. Дартака се е насрал от един тинейджър. В гащите се е насрал Дартака. Ти си тинейджър, ли? Буклук. Моя съм тинейджър. Мой бех по-малка, ме бах майка ти. Майка ти такива хуй сирки прави. Ела на нея, брат. Ела на майка ти. Много обичам. Как се направи толкова грозен, не знам. Честно ти казвам. Как грозен бе? Я се виж какъв... Ти си по-грозен от мен, бе, брат. Ти ми язаш на лайна, бе. Добре, бе, нали, майка те изпърде от газъла. Виж, бе, лайна. Абе, не знае, виж, ем копираш, кога говорим се правиш на мъж. Абе, и он ми го кайфи в лицето, бе, Дартак. Но ти си на един шамар, бе. На един шамар си. Живот, бе. Буклук. На един шамар, бе. На един шамар, бе. Чуваш ли, бе? Ще да шибна, бе. Айде, шибнима. Да те там от яде. Гледай го Дартака, бе. Ти психично болен ли си, бе, да те питам? Не. На един удар си, бе. Ба, на един удар си, бе. На един удар си, бе. На един удар си е така, те бра. И те удрам, и те смачкам, бе. Не става, значи, един спали ще направи веднага. Гледай го Дартака, бе. Дартак, много си ми симпатичен. Скоро на майка ти путката я влизах, мале, много е хубава, брат. Няма проблеми, нали, тази мисъл. Ти си един Дартак педерас. Една сатинка, нямаш трудостаж, буклук. Да, знаеш хора, разумиш педераса и гея. Дартаче, ни ме карай, ще те намеря, и да си извън България, ще те намеря, бе. Ще те закопая жив, бе. Жив ще те закопая. Аз съм луд, брат. Знаеш ли какво е да си луд? Аз съм луд. Аз не съм добре с главата. Аз правя много шанта и работи, като се изнерва. Така че по-добре не се занимай с мен. Аз съм луд. Аз не знам какво правя. Ей, туфлек. Туфлек ли? Мълчи, защото Дартаче. не знаеш какво правиш. Дартаче. Ще те закопая. Кажи. Ще те закопая. Няма. Ще те закопая. Тия косми дет ги имаш тук в гърдите. Лъс. Няколко шамарчета ти бивам, защото майка ти е хубава путка, ебал съм я. Тя не ти е била шамарите достатъчно. Аз ще ги бия аз. Тева, тая ти дева, педерас ти дева. Така малко да се научиш на едно възпитание, брат. На едно възпитание се научиш. Възпитание. Ти печеш, кой търсиш маски да те в гея. Прекъсваш ми, нямаш интернет под камайна, нямаш интернет, пич. Не мога да те чуя никъде, брат. Ти във вашето село няма интернет, бе. Букука живее в град, бе, аз да не съм беден като тебе, бе. Виж какви пердета имаш, бе. Букук. В кой град, бе? В кой град, бе? Перник. Я те виждам в Перник. Нали те гледам, бе? Нали те гледам в каква къща живееш, бе? С един климатик от 2090. Нещо ти забива мозъка. И жълти пердета, да дете си ги право. Жълти, ей! Как? Жълти, кажеш на това красота, че е жълто, бе. Ти нормален ли си, бе? Ми, какво, бе? Това са пердета от преди една година, бе, пич. Да, бе, преди една година да си ги правил, нали? Те от колко години са? Ами то климатик от кога, бе? Климатика от 3 години. Виж какъв е. Да. Какво да да? От 3 години не работи. Виждам го. Какво да да, бе? Какво да да, бе? Да, от 3 години не е работил, защото говорил. Кой ти каза? Искаш ли го включи сега пред тебе, виж, че работи? Искаш ли го включи пред тебе да виж, че работи? Искаш ли? Да, бе, работи. Чакай. Да, духал като майка ти, нали? Какво каза за майка ми? Няма проблем. Мършо. Ще те закола още днес, ако искаш.
Още днес ще закова. И това си вижда, че това се вижда, си го кача, да си го свали от набав с туалетната, нали? Не ми го такова, не ми го увесвай тук. Защото това си вижда, че дето от набав ти от туалетна, нали? Това дето задърпа водата. Пич! Това струва повече от телефона ти. От цялата ти къща е кайм. Това струва повече. Не бе, ей. Искаш ли? Ти знаеш какъв телефон има, човек. Първото което. Нямаш като моя букук. Да, нямам като твоя буклук, нали, Nokia с копчета, не? Какъв Nokia бе, букук, мангасар? Да, ти викаш, че твоя буклук мръсне, добре, да знам. Не го знам твоя телефон, какъв е буклук мръсне, нали, да знам. Виж, моят телефон е такъв Samsung, знаеш Samsung? Букук, защото мисля, че може си тъп и може да не знаеш какво означава. Да се фалиш, значи си... Чуй. Що може да ми се фалиш, значи ясен. Селю. Виж, даже го гледам и дете скъсно и пердето, дете такова, значи... Как ще е скъсано, бе, помяр? Типичен селен. Селски бек. Той Значи, колко съм селянин, майка ти го знае. Майка ти, що ме живяла при мене 10 години. 10 майка ти, що ме живяла при мене, чуй бе. Ти ще мълчиш, аз кога говоря, бе. Ще мълчиш, бе. Ще мълчиш, пулева твоята майка. Ще мълчиш, бе. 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 В хотел касата направил те в Радомир, да. Питай майка ти. Майка ти живяла 10 години при мене. 10 години. Знаеш какво са 10 години? И ме обича още. Ей! Аз си малумен човек. Селянин такъв прост дартак, дет си ми се увиснал с тия зъби. Ще ти изчукам всичките зъби. Ти си просто комплексар, защото не си ебал никога, да заради това. Кой не е бал, бе, пич? Ей, ще ти дам инстаграма ми. Ще ти дам инстаграма ми. Ще ти дам... Гледай го тапака, бе, човек. То не може да се изкажеш от този дърт пиян, бе. Виж сега. На кой викаш, бе? На кой викаш? На телефон си викаш, гледай го тапак. Добре, гледай за тебе си, човек. Човече, аз съм на стрим, ако знаеш какво е това. Ма ти си проси, не знаеш, така че... Като селен, да. Виж, той е прост, той не знае ни какво е стрим, брат. Баси простия мангал. Жълти дрехи, гледай, жълти дрехи, Жълти? Ти, брат, ти нормален ли си? Чакай. Да. И ти стои врата от... Къде е жълто? Моля ми кажеш къде е жълто. Къде е? Тук ти е един врата. Тук е така. На майка ти путката. Пуле в твоята майка. Отланец. Толкова наистина няма да обслужа, да ти просто ще кажеш, това не е така, нали, ма ти просто се ядождаш, защото е бронз. Ето ти си ланец, такова. Да, таче, видял ли си се в огледалото, да те питам? Да, много пъти, да. Но майка ти е много грозна. Обаче майка ти е толкова красива путка, не знам какъв син е родила такъв грозен. Баси, ма ти си много си грозен. Моля, ей, букук. Олигофрензата направил. Аз мисля, че бъдеш някой учен това, но ти стана олигофрен, да. Аз ви как на майка ти би по главата да ходим при свирки това, но... Тя казва, не, само ме би, нали, такова. Да, паче, ти ако си ми баща, аз ще се застрелям. Ти си тъп. Не, по-скоро ти ако си ми баща, ще гръмна с пищол в главата и си край до там. Айде, гръмни са, ади. Не, теб да гръмна, не аз. Теб да гръмна. Ми гърми са, де. Гледай го тъпака, той не разбира, той толкова тъп, че не разбира какво му говориш, човек. Баси простака, селски. То олигофрен няма как, на олигофрен няма как да разбереш. Мангал, откъде си, бе? От майка ти путката съм, казах. Страх те, ти си страхливо копеле. Аз те видях от самото начало. Ти си страхливо копеле. Добре, кажи откъде си, бе? Нали ти казах от Перник, бе, букук? Знам, че си от Перник, бе, това ти казвам, бе. Не си от Перник. Кой ти каза, че не съм от Перник? Искаш ли да чета карта да ти покажа? От Радомир си. Човек, ти си бил много прост, бе. Евала на тебе, брат. От Радомир си.
Дартаче, няма да ми се прави с тази физиономия, че ще начукам няколко пъти, ще те начукам и ще те прата в болницата, бе, буклук. На гарата в Радомир, с нея пихме бира и после дойдохме в хотела, и там стана правил в хотел. И аз мисля, откъде си толкова проста? Това ме удариш на този дартак да ме удариш с ваша мара. Той си това се заслужава този дартак, бе, брат. Така. Това го фърли за скраб, това е това, така. Виж, пак ти казвам, ще ти го покажа, това струва повече от къщата ти, бе, пич, виж, гледай. Гледай внимателно, гледай. То просто, значи, тъмън ще се взема едно ще бира от 80 стинки. Човек, ти си бил много тъп, бе, баси майката. Ти си по-прост и от хуя ми си по-прост. Баси майката. Аз не знам как се направя толкова прост, бе, човек. Често така. Гледай го, той човека му викаш на него, че е прост, той ти вика, че той... Баси майката, брат. Ти не си добре психически, вари се, лекувай в твоето село. Не, бе, ти къщи като мене, бе. Няма на кого смеш, на баща си съм метнал. Какво се правя? Мършо! Ще закопая, бе. Пълдева твоята майка. Мърша, така, плюй ми на главата, така. Тя ще иска ми изкри. плюва. Твоята майка, То ще го плюва и тя. И после като го вкарат, нали, излезе ти. Олигофрен. Майко, аз ако знаел, че ще излезе такъв олигофрен, маля. Дартаче, не си ми в ръцете да те побия малко. Не си ми в ръчичките. Ми кажи на майка си. Ще те убия, ще те изнасиля. Той път скипна. Защо всички скипват? Страх ли ги е? What the fuck? То, виж, че умрял в газа си, бе, брат. Какво говориш? То умрял в газа си, то не знае къде се намира, бе. То не знае къде се намира, брат. Какво става, бе? Букук? Я да ида в Русия, ще ида в Русия, брат. Я ще би струмиста. Боже, какие вы прикольные. С какого вы города? Русия, Русия! Какая прелесть. Какие города? What? С каких городов? Городов, много городов. Я из Калининграда. Град? Калининград. Перник. Откуда ты? Перник, Юся, Перник. Белоруссия? No, Беларуsia, no. Швеция? Швеция, no. Германия? Латвия? Болгария, здрасти. Болгария, привет, здравствуй. Русия, no. По-русски ты плохо говоришь, да? No.
You А я плохо говорю по-английски, наоборот. английский, yes, I understand. Нет, я говорю по-английски. No, you don't говори Yes, эту. yes, English, no. А, То есть Юлия, по-английски я говорю не говори плохо. эту. Как дела? Как дела? По-английски я разговариваю очень плохо. По-английски, ой, по-английски. Я себе пари говори это. Нам чтобы переводчик нужен. Ну, я парибойча, ну си ка. По-русски. Что по-русски? Ты понимаешь по-русски, но ты не говоришь по-русски. Говори эту русский. Как у вас погода? Как у вас погода? Как у вас погода? Година? Сколько у вас градусов погода? Я за погоду. I understand, I don't understand. No, русский, английский, испански, България. Това е. Значи ти си просто курва. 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 Я не курица. Но курица. Курва. Я не курица. Я не курва и не курица. Курва. Ти си курва, много си грозна. Ну хорошо, ок. Хорошо, бла. Хорошо, но... Sorry. Паника, я запад сюда. Така. Русия. Раша, брат, Раша. Ага. Ти си българин, бе. О, чакай. Ну, you down. До забада. Пидор ебаный, большой мат. Педерас, а? Пидорас баща си. Мангалче, ще те сипа. Айде. Айде, какво ми чоплиш там? Хуя ли ми лапаш? Така ще ми лапаш кура, брат. Ти си намери кура, после ще го лапам, не знаеш. Искаш ли ти упока? Откъде живееш? Откъде си? Ти знаеш къде живее. В Пловдив. Ти знаеш къде живее, бе, Букук? Да, знам, взех тя епизод. Деба, Букук ти деба. Здрасти, здорово! Привет. Привет! Как тебе дела? Руси, гуд. България. България. Ти си красива за секс. Понятно. Я понимаю. Понимаю нас. Понимаешь български? Понимаю български. Английски. Русия? Да. Русия. Курица. Сам курица. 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 Ты курица. Патока. Ты что, лягушка? Или утка? Утка. No. Look. Woo. Собака. Собака. Мяу. What? Тебе завис. What? Что? What? Ага.
No, look. Мяу, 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 мяу. Кошка. Кушка. Кошка. Кошка. Ха-ха-ха. А, very good. Funny, you know? Болгария. Здрасти. Салам. Салам. Искаш салам? Скажи. Салам сирене. Не, скажи салам пополам. Салам пополам. Молодец. Сирене. Ты сирень. Сирене. Не срал, что ли? No, look. Хорошо. Хорошо, сирень. Сирене. Кашкавала. Ты засиренил? Кашкавал. Писька-мал? Кашкавал. Топ. You know, no, chicken, пиле. Пила? Салата. Салат? Поржоли, салат, поржоли. Бажоли? Поржоли. Ка. Петух? Петух. No, look, very difficult. Russia, difficult. Ну, он же хорошо по-русски разговаривал. Ты же хорошо разговаривал по-русски. No, английский, Америка. English. Я не знаю английский. Я не знаю, говори это. Руссия. Болгария. Просе. Свинья. Свинья. Ю-ю-ю, свинья, понимаю. Свинья. Думат. Это кто? Почему? Это может такого что? Думат. Индюк? Хляб. Кляп? Что за кляп? Хляб. Ням, кюфтета. Кюфтета. Маленький. Yes. Маленький. Meat. Окей. Кюфтета, кебабчета. Кебабче. Дюнер. Food. Бургер. Еда. Fast food, yeah. Че смеется? Боже, мальчице. Сам такой. Мириshi газа. Сам коза. Газа. А, я думала коза. Не. Хорошо. Газа. Что за Газа. газы? Газя. Не газы, а газы.
Фирич. Мале мой. Okay, very good English. English, no, Russia. I не понимаю русский, не понимаю. А как ты разговариваешь? Разговариваю. Как дела? You know. Как дела? Что делаешь? Я поняла. Не понимаю. Окей. Значи, паржола. Паржола, сирене. Что-то опять с говном связано. По-моему, он сейчас нас обзывает. You should pass this door, no. Look. Кюфтета, кръгло. Кюфтета. Бургер? Булка? Yes. Бургер с Макдоналдс. Фастфуд. No. Кюфте. Бургер, брид, no. Хляб, не. Кюфте. Мясо. Мясо. Я молодец. И... Макдональдс. Макдональдс. Good. Макдональдс. Спасибо за пополнение в словах. Макдональдс. Чуй. Я сказала. Чакай малко. Къде кажа, че... Боже мой. Тебе Макдональдс. България. Ракия. Водка? Не, ракия. Водка, no, ракия. Нормально. Напиток? Водку с пивом не мешай. Бира. Напиток? Бира. Да что за пира? Пира? Бира. Вино. Виноя. Вино, да, молодец. Виноя. Look, very difficult. Что за люк? Look. Ук? Чушки. Сам ты чушка. Чушка пълнена брашно. Брашно чушка. Брашно. Look. Кайма. Корма? Не карма, кайма. You know, Google Traduction. Он что-то про Google сказал. Права... Yes, окей. Кайма, Българията руски. България руски. Кайма свинско с картоф. Свинско с картоф. Я вам зависел теперь. Ой, теперь нет. Свинско Что с... чушка? Чушка и после свинско с картофи. После свиньёшной картошки. Значи сега... Зеле. Зелье. Зелье. Good. Лимонада. Лимонад. Лимонад. Портокал. Портукала? Да, портокал. Портукала? Портукаля. Что такое портукала?
Кока-кола на болгарском. Чу- Прасе, прасе, прасе. Поросенок. Прасе, Google Traduction, прасе. Прасе. Протай, что это такое? Как бы на болгарском я люблю есть кружку. Обичам я. Не, прасе, прасе, не. Прасе, прасе, прасе. Свинья. Свинью. Я сказала поросенок. Yes, Стейк, что ли? yes, Стейк? yes. Не помню, тоже. Шапка. Шапка. Учела. Очки. Очки-то. Очко. Скажи Очко. Лень. Чорапи. Носоки. Носоки? Good. Носок. Насока. Крака. Ляжка. Пляшка. Ляшка. Вот это бляшка, конечно. Или штаны. Рака. Рыка. Рука. Тумбак. Бушка. Тундра. Но. Живот. Нормальный. Не тумбака. Тумба. Тумбак. Юмба. Зуби. Зюби. Зубья. Вау. Нос. Нусла. Вау. Сам ты дусла. Уши. Ущи, вот они. Ушья вота. Бровь. Вежди. Да бровь. Брота. Бровь. Куса. Волоса. Косая. Косая. Длинная. Кос... Ты косой. Коса. Ты коса. Трава. Чуси. Шорт. Буза. Футболка. Не футбол. Футбол не. Буза. Сиська. Шишка. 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 Здорово. Учи. Очи. Оча. Не разбираю. Не разбираю русский. Не разбираю. Хорошо. Да поняла я. Понимаю. Телефон. Ну, есть. Телефона. Иска. Телефон. Ну, телефон. Телефон. Номер. No, не. Here, Играть? yes, и PlayStation, Xbox, Мгм. русский. Приставка. Подмышница.
Подмышка. Панушка! Да. Гыз, гыз. Вот, допустим, свет. Чакай малко, чакай. Чакай. Газета. Сдашь где-то. Да не даже где-то, а газета. Ты не стал с нами разговаривать? И номера разговариваю, но... Не? Нет. А что нет? В. Wait. Лампа. Лампа, да. Вот, тоже есть лампа. Лампа. Good. Климатик. Это этот. Кондиционер. Кандидатер. Вау. Скажи, Котенька. О, Чехова. Тапок. Сапук. О, дог. Воу. Good. Кэт. О, мяу. Good. Whoa, meow. You know, Петух, петурица. не, Индюшка. Голубь. Курлык. Он пердит. Oh my god! Wow! Кукуригу! Сова. Шавата! Это не шавота. Okay, look. Very difficult. Что такое люк? Лук, чушка. Что за чушка? Лук. Думата. Думата. Бумага. Думата, краставица. Что такое думата? Краставица. Красавица? Краставица. Красавица. Не красавица, краставица. Краставица? Что такое краставица на Болгарии? На болгарском было. Это красавица. И это красавица. Красавица. Ю красиво. Вторая? Две. Две, это красиво. Спасибо. Не за что. Не за что. Как вот спасибо на болгарском? Спасибо? Благодаря. Добре. Окей. Thank you. Здоровье. Здравей. Здоровый. Агнешку. Огнишку. Огонь? Традукцион. Что такое огнишку на болгарском? Good. Куа.
Жаба. Жаба. Где поменялся? Да, жаба. Не, кола. Пип, пип. Бррр. Машина. Машина, машина, машина. Лягушка. Машина. Кафе, кафе. Знаете, покажи вид из окна на болгарском. Покажи вид из окна. Кафе? Българском это начини за казване показват глед като от прозореца. Чуй, Владимир Путин. Владимир Путин. Причем наш Путин? Не, Путина. Путин. Не лезь к Путину. Ты знаешь, кто такой Путин? Путина президент в Русия. Молодец. Бойко Борисов. Борисов. Бойко... Какой Борисов? Продакшн. Премьер. Продакшн? Бойко... Смотри, Премьер Бойко Борисов. Бойко Борисов. Кто такой Бойко Борисов? Это болгарский государственный и политический деятель. Yes, Бойко Борисов. Доналд Тръмп. Доналд Тръмп. Это США. Америка. Крась. Америка. Yes, Бойко. Да, да. Бойко is good. Лукашенко. Какой нахуй твой Лукашенко? Да зачем Лукашенко? Дай, чтобы он угадал, кто это. Лянь, он тоже прочитает что-то. Значи Румен Радев. Ты знаешь, что такое Лукашенко? Как? Лукашенко. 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 No. Румен Радев. Traduction, Румен Радев. Сейчас мы тебе Дональда Трампа покажем. И покажу Бойко Борисов. Показать Бойко Бориса? Румен Радев. Donald Trump, yes, no. Look, Румен Радев. Рум радость? Румен Радев. Румен радость. Traduction. Румен радость. Румен радость. Румен радость. Не радост. Румен Радев. Радев. Роман Радов. Роман Радов. Это что ли? Источнику вокруг ТВ. Роман Радов, российский актер театра. Не. А кто тебе нужен? Румен. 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 Радев. Радов. Румен Радов. Надо писать вообще. Румен. Согласно источнику вокруг ТВ. Роман Радов, российский актер театра. Румен. Родился в 1971 году. Румен. Это президент. Президент България. Да, молодец. Yes, Румен Радев. Yes. Чакай. Кубрат Пулев. Чакай, ты что, чакай, типа? Кубрат Пулев. Кубрат Пулев. Чего?
Как рыбки делают? Буль-буль-буль-буль-буль. Коврат Пулев. Боксер. Боксер. Боксер Коврат Пулев. Трудокшин. Конор Макгрегор знаешь? Конор Макгрегор, yes. А Хабиб Нурмагомедов? Yes. Ну, умница. Майк Тайсон. Да. Майк Тайсон. Ronnie Coleman. You know Ronnie Coleman? Ронни Коулман. Yes, Ronnie Coleman. Bodybuilder. Роман Коулман. Как? Роман Коулман? Хуёвый. Ronnie Coleman. Ронни Кольман? Yes. Как? Еще раз. Роман Кольман? Ronnie Coleman. C-O... Ронни Колеман. Ронна Колеман. Да блядь. Ну я понимаю, это вроде баба такая сильная. Вот он. А что он такой большой? Yes, Ronnie Coleman. Yes, very strong. Да. Jay Cutler. Что? Арнольд Шварценеггер. Арнолд Шварценеггер, Силвестър Сталон. Да. А Джейн Катлер. Джей Катлер, бодибилдер. Да, бодибилдер. А Фил Хит. Кай Грин. Да. А Сьюзер Уильямс. What? Сьюзен Уильямсон. What? Ну я Джон Сина. Джон Син. Спанч Боб. Знаешь Спанч Боб Сквэрпэнс? Yes, картун. Кто? You know... Where kids are your Look, you know... Wait. Рыба. Риба, food, fish, риба. She's fat food. Не, fast food, no. Манда. Wait. 5? Roman Reigns. Рома Рейнс. Yes. Yes, Roman Reigns, WWE. Да, ёбну нейм. Брок Леснер. Я видел, дрался. Что? Что? Брок Леснер. Брок Леснер. Они так смешно объясняют. Пальцем показывать неприлично. Wait. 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 Давай покажем лунтика. Бойко Борисов. Лунтик. Не, Корнелия Нинова. Что там? Курлиный нос? Корнелия Корнелия. Нинова. Корнелия какая-то. Нинова. Нинова. Yes. Минова. Лидер болгарская, что-то там. Yes, Корнелия Нинова.
България. Бойко Борисов, номер 1. Бойко. Один. Первый бой. YouTube? YouTube? YouTube. Yes. You right? Что, в Ютубе что сказать надо? Окей. Бойко Борисов, Хабиби. Что мне делать? Бодибилдер? Не, Бойко Борисов, Хабиби. Бойко Борисов против Хабиба Нурмагомедова. Да, Юрий Бойко. Бойко Борисов, Хабиби, YouTube. Хабиби Ютуб. Не Юрий Бойко? No, look. Бойко Борисов. Хабиби. Бойко Борисов. Хабиби. Бойко. Юрий Бойко. Не Юрий Бойко. Бойка не е Бойко. Оставя. Юж България, Русия, понимаю. Я тоже болгарин. Юж България. I am болгарин. Батия бе, баси, това беше готино, брат. Аз я нещо си стопал за ядене, брат. What the fuck, аз окладнях нещо. Ще хапнем малко стрим.
Аз викам стрим, не стримче. Мале, голям смях с тия рускини, брат. Голям смях. Голям смях. О. Hello, Hello. how are you? Good. You? Russia? Yes. Как дела? Отлично. Русия! България. О, ти си българин ли бе, брат? Да. Ами какво правиш в Русия? В Германия съм, не съм в Русия, не знам, защо ти показва. Пише, че си в Русия, брат. Не съм. Как си? Добре, ти. Добре, тук хапваме, някакво правим. Макдоналдс? Макдоналдс хапа. Не, това е от Лидъла, от Лидъла. Ето. Ти как си? Добре съм. Евала. Кой къш? Даже съм много добре. Това е добре. Чакай, че те чувам малко, чакай малко. Чакай. Добре, мате, айде хапвай чао. Не ми пречиш, брат. Кажи сега. Кажи сега. Ще хапваме след малко. Беби.